най-резултатният голмайстор на Мондиал. Наколкото и феноменални нападатели да се радваме в наши дни, рекордът за най-много попадения в рамките на едно световно все още принадлежи на Жюст Фонтен. През далечната 1958 французинът претърпява операция на менискуса няколко месеца преди форума на планетата. Но скоростното му възстановяване и навлизане в оптимална форма буди възхищение. Въпреки това, мястото на Фонтен сред избраниците за Мондиал в Швеция не е никак сигурно. Тогава обаче, в хода на подготовката за надпреварата, Рене Билар се контузва и това превръща именно Фонтен в фаворит за поста в синята атака. И той оползотворява своята възможност пълноценно в хода на цялото световно. Цели 13 попадения, сред които 4 само срещу Германия в битката за бронза. И всичко това при положение, че Фонтен по това време не е човекът, който изпълнява дуспите и преките свободни удари. Може ли според теб въобще този рекорд от 13 гола в рамките на едно световно някога да падне? Сподели какво мислиш?